може да видите с какви специалисти разполагаме. Като първо ще ви преведа през аптеката на Медицински център Пан Санос. Това е аптеката на Медицински център Пан Санос. Разполагаме с всичко нужно на пациента, от към лекарства и хранителни добавки, като сме тясно специализирани в гастроентерологичните и диетологичните услуги. Може да видите част от продуктите, изложени тук, които са по-насочени в гастроентерологията, и една част от продуктите, които са насочени в диетологията във ваше дясно. Разбира се, имаме всичко нужно, което се изписва по здравна каса и не само, като това е една част от нашите добри фармацевтки, Миленка, като един от стожерите на аптекарите. И в събота работиме до късно, до 3 часа, така че заповядайте. Благодаря. А сега ще ви преведа и към моя кабинет и към останалите специалисти. Заповядайте. Ето тук извършвам моите консултантски дейности, свързани с хранене и тренировки, правилен начин на живот. Заповядайте. Това е диетологичният кабинет. Тук извършвам консултациите с моите пациенти. Здравейте, приятно ми да се представя. Казвам се Панко Станчев и съм диетолог в Медицински център Пан Санос. Медицински център Пан Санос е създаден преди 23 години от моя дядо, доктор Панко Станчев Илиев, който беше гастроентеролог и основател на Медицинския център. Неговата идея, до която и до ден днешен работим усърдно екипът от специалисти, е да предоставим персонална, индивидуална грижа за всеки един пациент. В Медицински център Пан Санос работят млади, талантливи, както и утвърдили се специалисти в различни сфери, но идеята е за синергия и взаимна колаборация. Аз лично като диетолог работя заедно с гастроентеролога, с кардиолога, с лабораторията, изготвям персонални хранителни програми на база на генетични тестове и не само. Винаги се допитвам до екипа от специалисти на Медицински център Пан Санос, тъй като по този начин всеки един пациент получава една персонална грижа, която понякога дори е извън моята специалност като диетология, тъй като доста от проблемите, с които се срещам аз на ежедневна база, изискват колаборация, изискват взаимопомощ и много рядко проблемът е изцяло хранителен. Понякога е гастроентерологичен, понякога може да е кардиологичен. Има различни звена, които трябва да бъдат взаимно свързани и да помогнем на пациента по един индивидуален начин. Затова и работиме всичките от Медицински център Пан Санос. След малко ще ви запозная с останалата част от екипа. Благодаря. А сега ще ви покажа стоматологичната част на Медицински център Пан Санос. Тя е една от основните ни звена. Заповядайте нагоре. Заповядайте. Ето и стоматолозите на Медицински център Пан Санос. Здравейте! Аз съм доктор Румяна Станчева и съм основател и управител на стоматологичния сектор към Медицински център Пан Санос. Щастлива съм, че нашите пациенти ни се доверяват повече от 23 години. Гордея се, че с екип от високо квалифицирани специалисти и млади амбициозни стоматолози можем да предложим комплексен подход и цялостност на лечението. Разполагаме с високотехнологично оборудване, което ще ни помогне бързо, качествено и ефективно да възстановим вашето пародонтално здраве и да постигнем заедно вашата мечтана усмивка. Специализирали сме се във всичките области на денталната стоматология. Имплантология, пародонтология, ендодонтия, детска стоматология и ортодонтия. Можем да направим всичко заедно, за да бъдете нашите доволни и красиви пациенти. Здравейте, аз съм доктор Михайлова, работя в Медицински център Пан Санос повече от 1 година. Интересите ми в денталната медицина са свързани с естетична дентална медицина и детска дентална медицина. Тук в центъра разполагаме с най-новата и иновативна система за взимане на отпечатъци. Това е интраоралният 3D скенер.
чрез който взимаме отпечатък по-бързо и удобно, както за пациентите, така и за нас, тъй като не използваме отпечатъчни материали и лъжици, които са неприятни за пациентите. И предимството на този скенер е, че много по-лесно и точно взимаме отпечатъка, като улесняваме и правим по-бърза работата и нашата, и на зъботехниците, и скъсяваме времето за изработването на готовата конструкция. Здравейте! Аз съм доктор Наталия Ганчева и съм с повече от 25 години опит в денталната медицина. От повече от 5 години съм част от денталният екип на медицински център Пансанус. Работя в всички области на денталната медицина, кариосиологията, протетиката, но с особено интерес работя в областта на ендодонтията. Това е кореновото лечение на зъбите при възпалителни процеси, причинени от усложненията на зъбния кариес. В процеса на своята работа и на кореновото лечение аз използвам всички съвременни методи и инструменти и средства химически, които са предназначени за това лечение, като стремежът ми е бил да запазя зъба и съответно да възстановя зъбната тъкан с един добър оздравителен процес. В процеса на своята работа използвам от дълги години така наречената озонотерапия, вкарване на кислород в зъбната тъкан и по-точно в зъбният канал, преди неговото окончателно запълване с каналопонежно средство. Винаги съм се стремяла да бъда удовлетворена и да постигна добър резултат с оглед запазването на зъба в зъбната кухина дългосрочно. Благодаря ви! Здравейте, казвам се Бетина Дърменджиева и съм стажант-лекар в медицински център Пансанус. Работя тук от 4 години, като започнах още от втората година на следването ми като дентален асистент. Подхождам индивидуално към всеки един пациент с предварително изготвен лечебен план, който е съобразен с нуждите и с желанията на пациента. Интересите ми са насочени главно в областта на оралната хирургия и на имплантологията, като посещавам всякакви допълнителни курсове с цел усъвършенстване в тази насока. Лазерното лечение в денталната медицина също ми е страст. В центъра разполагаме с 3 лазера, съответно високоенергиен диоден лазер, червен и инфрачервен лазер. Всеки един от тях ги използваме в различни направления и за лечението на различни заболявания, като например гингивит, пародонтит, стоматит, невралгии, за лечение на темпоромандибуларните стави при всеки един етап от имплантологичното лечение, преди и след екстракцията на зъби. Високоенергийния диоден лазер го използваме за лечението на пародонтит, като прилагаме така наречения лазерен кюретаж с цел убиване на пародонтопатогените в пародонталните джобове. Високоенергийния диоден лазер го използваме и в детската дентална медицина, когато децата идват при нас с къс лингвален френулум или с къс френулум на горната устна, като съответно късия лингвален френулум може да доведе до проблеми с дихателните пътища, проблеми с храносмилането, също така децата не могат да изговарят някои звуци, а пък късия френулум на горна устна съответно е причина за разстояние, диастема, между горните централни резци. В медицински център Пансанус ние решаваме този проблем с много лесна процедура, която се извършва с лазера, безкръвно и с локална анестезия, а не под обща анестезия. Възстановителният период е много къс след това, защото самият лазер помага за регенерацията на тъканите. Откакто работя в медицински център Пансанус, аз виждам как тук се поддържат едни дългогодишни отношения с пациентите, а именно с внимание към всеки отделен пациент, с грижа и професионализъм. За мен, като един млад бъдещ лекар по дентална медицина, това е от изключително голямо значение и пример за подражание. Здравейте, аз се казвам доктор Георги Димитров и съм доктор по дентална медицина, имам специалност орална хирургия и съм орален хирург на медицински център Пансанус. Основно се занимавам с орална хирургия, затруднени екстракции, проблеми с синусите, също така и с премиоплазии.
Основните ми интереси са в хирургията като имплантология и мекотъканна хирургия. За 2023 година влезнах в топ 20 на лекарите на Мегаджен в световен мащаб. Спечелих и най-големия приз в състезанието. Също така съм участвал в много международни курсове. Единственият български лектор на компанията Мегаджен за България за момента. 2023 спечелих Националната лига на Мегаджен, след което бях класиран и в топ 20 на лекарите на Мегаджен за 2023 година. Участвал съм в много международни курсове като курсант. Съответно съм и завършил един от швейцарските университети за имплантология. Имам 2 швейцарски дипломи там. Също така съм участвал и в световно известни курсове по парадонтална хирургия, имплантология и синус-лифт хирургия. Завършил съм орална хирургия през 2023 година в Медицинския университет София. Основните ми интереси са към имплантологията, оралната хирургия и парадонталната хирургия, като моя метод е изключително микроинвазивен. Насочен съм изцяло в дигиталната стоматология, като всеки един случай е проектиран дигитално в специални софтуери. Сега в момента развивам и свое изобретение, ако можем така да го кажем, в денталната медицина, което се казва аргументирана реалност. Също така оперираме изцяло дигитално водена хирургия, като можем да възстановим съзъбието на един пациент за един ден, като поставим имплантите, ако те имат добра инициална стабилност, да възстановим изцяло от неговото съзъбие веднага с зъби, т.е. пациента идва и правим one day surgery, т.е. за един ден ние възстановяваме изцяло от неговата усмивка. Всичко това се случва в необятното и доста интересно измерение на дигиталната стоматология с специални софтуери, с специални водачи и с една от най-добрите имплантологични системи в света, Мегаджен, тъй като тя има много големи предимства и възможности, за да може да се случи това, което обясних за One Day Surgery. Salve, sono il dottor Marchesini, Giampaolo. Sono medico italiano, da circa 30 anni mi interesso di ecografie multidisciplinari. Sono iscritto alla SIUM, che è una società italiana di ultrasonologia, e collaboro con strutture private e convenzionate col sistema sanitario nazionale italiano. In particolare mi occupo di ecografie della tiroide, delle ghiandole salivari, delle mammelle, dell'addome, testicoli, muscolari, tendine e delle articolazioni, con l'eventuale integrazione della metodica Color Doppler per una migliore valutazione della componente vascolare dei distretti in esame. Da circa un anno mi sono trasferito a Sofia e sono presente presso questo centro medico, il centro medico Pansanus, che si avvale della presenza di validi specialisti con il quale mi auguro di dar vita a un costruttivo rapporto di collaborazione nella speranza di poter essere di aiuto anche agli italiani presenti sul territorio. Ed ora andiamo a vedere cosa possiamo fare con l'ecografia.
Allora, adesso consideriamo l'addome. Quindi cambiamo la sonda, ci prendiamo questa, andiamo di qua, prendiamo di qua e via. Ecco qua. Questo è il cuore, questo è il fegato, parte destra e sinistra del fegato, questo è il pancreas, l'aorta, questa è la vena splenica, vena cava, aorta addominale, ci possiamo mettere anche il Doppler. Questa è una vena. E via. L'aorta che si vede per lungo. Questo è il fegato. Questo è un rene, il Babrec. Cernidrov. Poi qua abbiamo la colecisti. Sluchen Mehur, giusto? Sì. Ok, vena porta. Bella questa qua. Grande vena porta. Senti, la vena. Ok. Mitico. Darak. Stomaco. Babrec. Prima respiro dal blocco Vasduh. Ok. Mitica, super, perfetto. Mnogo dobre. Super dobre, mnogo dobre. Adesso andiamo a vedere facciamo una valutazione delle parti molli e dell'articolazione del gomito. Questo è il gomito. Questo facciamo così. Si vedono tutti i tendini, i muscoli, le fibre muscolari, l'articolazione. Ecco qua. Ok. Здравейте от мен, аз съм доктор Станчева, гастроентеролог в медицински център Пансанус. Щастлива съм да отбележа, че възможностите на центъра предлагат всички възможни инструментални методи за изследване на един пациент, допустими в амбулаторна среда. Освен ехографията, която имахте възможност да видите, можем да предоставим на нашите пациенти гастроскопии, колоноскопии, които идентифицират в детайли състоянието на лигавицата на стомах,
тънки и дебели черва, в частност 12-пръстника. Това, което е съществено и с което с гордост мога да споделя, е, че откакто се увеличи състава на нашия медицински център в лицето на господин Станчев като един експерт, хранителен експерт и диетолог, се увеличиха и възможностите, които можем да предложим като терапия и възможности за профилактика на заболявания на нашите пациенти с помощта на диетични програми, които се изготвят съгласно индивидуалните особености на пациента. В момента имаме една пациентка, която е с известни оплаквания от гастрит. Сега ще направим при нея гастроскопия. Както стана дума, нашата пациентка е с оплаквания от болка в стомаха, парена по хода на хранопровода. Това се прояви на гастрит и рефлукс. За да преценим реалното състояние на ливадицата, е важно да направим гастроскопия, която ще направим сега. Вече имаме апарата, пациентът ни е подготвен, ни е получил локална анестезия с лидокаин, който намалява чувствителността в фарикса, така че тя се чувства добре и ние можем да започнем. Добре. Апарата премина съвсем спокойно през фарикса, в момента сме на хронопровод и дисталната му трета е с леко зачервена ливадица, което са типични прояви за начален рефлукс. Стомахът е също с леко хиперемирана тази червена ливадица, но повече към изхода, т.е. към фигура, а фигура се преодолява съвсем лесно, като означава, че тук е леко нарушена перисталтиката. Преминаваме към 12-пръстника. Тук няма съществени промени. За щастие, нашия пациент има само лека форма на гастрит и начална форма на рефлукс езофагит, който лесно ще се коригира с нашата терапия и разбира се с диетологични програми, които да определят ритъмът и вида на храните, които трябва да се приемат през периода на лечението. Правим колоноскопия в момента. Нашият пациент има оплаквания от диарични изхлаждания и резултатите от кръвните изследвания показват ниски нива на желязо. Това обикновено говори за наличие на някаква структура по хода на дебело черво. По тази причина избрахме да направим колоноскопия. Щипката, която се виждала в края на апарата, е вкарана в работния канал, за да направи биопсия от един полип, който в момента е фиксиран и се визуализира съвсем ясно. Още малко трябва да го наместя. Добре, ето сега отворете и затворете. Чудесно, биопсията е направена. Този материал ще се сложи в малко шишенце с дезинфекционен разтвор формалин и ще отиде при нашите ще отиде при нашите патолози, които да направят хистологичното изследване.